Добро и благословено утро. Битие 16. А Сарая, жената на Авраам, не му раждаше деца, но тя имаше слугиня египтянка на име Агар. И Сарая рече на Авраам: ето, Господ не ми дава да раждам. Моля ти се, влез при слугинята ми, може да придобия чадо чрез нея. И Авраам послуша думите на Сарая. И тъй, след като Авраам беше преживял 10 години в ханаанската земя, Сарая, Авраамовата жена, взе слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Авраам за жена. И той влезе при Агар, и тя зачна, и като видя Агар, че е зачнала, започна да презира господарката си. Тогава Сарая каза на Авраам: поради тебе ми е тази обида. Дадох слугинята си в твоите обятия, а тя като видя, че зачна, започна да ме презира. Нека Господ съди между мене и тебе. А Авраам рече на Сарая: ето слугинята ти е в ръката ти, стори с нея каквото ти е угодно. И Сарая започна да се отнася зле с Агар, и тя побягна от нея. Но ангелът Господен я намери при един воден извор в пустинята при извора на пътя за Сур и каза: Агар, Сарино слугиньо, откъде идеш и къде отиваш? А тя каза: бягам от лицето на господарката си Сарая. А ангелът Господен й рече: върни се при господарката си и покори се под властта й. Ангелът Господен още й каза: ще преумножа потомството ти, до толкова, че да не може да се изброи, поради своето множество. После ангелът Господен й каза: ето, ти си зачнала и ще родиш син, да го наименуваш Исмаил, което се превежда когото слуша Бог. Защото Господ чу гласа на неволята ти. Той ще бъде между човеците, като див осел. Ще вдига ръка против всякого и всеки. Ще вдига ръка против него. И той ще живее независим от всичките си братя. Тогава Агар даде на Господа, който й говореше, това име: ти си Бог, който вижда. Защото, каза тя, не потърсих ли тук онзи, който ме вижда? Затова този кладенец се нарича Бер Лахай Рой. В превод: кладенеца на живия, който ме вижда. Той се намира между Кадеш и Варда. И Агар роди син на Авраам, и Авраам наименува сина си, когото му роди Агар, Исмаил. Авраам беше на 86 години, когато Агар му роди Исмаил. Благословен от Бога ден! Не забравяйте, че имаме Господ, който вижда всичко. Амин.